Последната ми работа бех General Manager на Shell в Тайван и Хонг-Конг. 3 милиарда оборот. Бех голямата работа. 1 милион заплата, движих се с корпоративния самолет, пътувах само първа класа, най-хубавите стаи в хотела. Да, в един момент се усетих, че аз имам само газ и спирачка. Аз нямам кормило. Когато стигнеш в един етап на развитие в корпоративния свят, малко по малко, твоето кормило, движението му става все по-малко. Все по-малко, все по-малко, все по-малко, все по-малко. Защото се качваш на големия кораб. Голямата корпорация е един голям кораб. Предприемачеството е една малка спортна кола, която 99% дори тръгва без да има път пред себе си. Всеки трябва да си даде отговор за себе си,